новина от последните минути. По информация на Нова и Народното събрание и ЦИК разрешиха свалянето на имунитета на Джейхан Ибрямов, който беше, знаете, задържан вчера вечерта. А сега към водещата тема в интервюто в новините. От прокуратурата обявиха, че ще протестират и мярката, и присъдата на получилия условно наказание Васил Михайлов. Заради освобождаването му, свидетели и адвокати обявиха, че ще настояват за новото му задържане. Има ли опасение, че може да напусне страната и това да забави решенията по останалите дела? В студиото сега адвокат Зорница Костова. Здравейте! Добър вечер на вас и на зрителите на Нова телевизия и благодаря за поканата. Благодарим, че се отзовахте. А вие сте адвокат на един от пострадалите от така наречения прокурорски син. Как реагирахте на информацията, че и присъдата е условна и той вече е на свобода? Първоначалната и най-притеснителна реакция дойде не само от моите клиенти, в случая треньора Румен Андонов, но и от неговата съпруга, от неговата дъщеря и от още няколко човека, които не посмяха, които аз познавам и които не посмяха да депозират свои молби и да участват в голямото дело, нека да го наречем, тъй като то е най-обемно. С повечето обвинения. Да, предвид, не посмяха да свидетелстват още при задържането му първоначално. Те трудно свидетелстваха. Те не знаеха как да избягат от залата. Те имаха това желание, демонстрираха едно такова поведение, че сякаш те не знаят за какво са там. Но да се върнем на сегашната ситуация. Именно тези хора, поне трима от тях, за тях мога да говоря, задават въпроса и сега какво? Ние в чужбина ли трябва да отидем да живеем? Какво да се случи с нашите близки? И на моя отговор ми ще се подават жалби, ако има някакъв инцидент. Знаете ли отговора им какъв е? И какво от това? Ако някой не вдигне протест, ако не настане някакъв медиен шум, откъде на къде ви, адвокат Костова, сте убедена, че изобщо ще има образувани производства? Той обяви, че се е променил. Нека да го чуем преди да коментираме дали му повярвахте. Да. Има неща, които съм променил в себе си. Да. Не говоря за случки, говоря за изцяло за себе си, за моето поведение. Кое прецени като най-неправилната част? Еми, наглото ми поведение, по-скоро това. Единственото, което не ми е приятно и като се сета е, че съм се държал много нагло, но може би това е от възрастта ми, в която съм влязох на 18 години в затвора. Сега съм на 21. Вие отдавна сте в практиката. Вярвате ли, че затвора действително променя? Вярвам, че затвора променя, но с едни по-адекватни наказания. Да, вярвам го. Възможно е. Но с едно наказание или едно задържане, нека да бъда конкретна, мярката за неотклонение не е наказание. Мярката за неотклонение има за предназначение да осигури лицето за явяване пред съдебните органи. Но ето, ние вече сме свидетели на присъди, които са постановени по отношение на господин Михайлов, и държа да отбележа, че първо в града настана шок и ужас, когато се установи, че има сключено споразумение в районен съд Бургас за средна телесна повреда, забележете, с наказание пробация. Да, но при споразумение има две страни. Така може би е. Там пострадалия се е съгласил на това споразумение. Там пострадалия не е участвал. Защото това споразумение в град Бургас е сключено на фазата на досъдебното производство. И в тези случаи пострадали изобщо няма никакъв шанс да повлияе. Той признава вина и прокуратурата се съгласява да се сключи споразумение. И тук е тънкия момент. Вместо с обвинителен акт, делото се внася в съда с споразумение. И тогава пострадалия мълчи. Той да речем, няма че право. Има добри юридически съветници, включително в качеството на баща му. Тоест, той е наясно какво се случва на етап досъдебно производство и след това какво се случва в съда. Но какви са от тук нататък механизмите? Ако има застрашен свидетел,
хора, които наистина се страхуват, те да бъдат защитени. Възможно ли е това? Колко са свидетелите по вашето дело, да речем? В нашето дело са над 30 свидетелите. Те са разпитани по-голямата им част, да не кажа всички. Остана само бащата, господин Бисер Михайлов, който трябваше да се яви преди 10 дни в последното заседание, но се оказа, че е болен и не успя да се яви. Той е поискан от защитата и това ще се случи в декември месец. Това, което остава по нашето дело, е приемането на последната експертиза. Но вие ми зададохте въпроса за защита на свидетелите. Възможно е такава защита, но тя може да бъде осъществена на един по-ранен етап. Ако сега някой от тях се почувства заплашен, трябва да извърви пътя, жалба до полицията, че са му отправени заплахи или че подозира, че може да му бъде направено нещо и оттам нататък да се вземат нужните мерки. Може ли полицията да охранява всички тези хора? Не, не може. Не може като капацитет, не може като процедура. И като двете. Полицията не може да ги охранява. За съжаление, нашите процедурни правила са направени така, че института на защитения свидетел се установява в рамките на досъдебното производство. Да или не, очаквате ли той да напусне страната? Съобщихте, че няма забрана за това. Да, съобщих, той няма забрана. Във всеки един момент господин Михайлов може да отиде където пожелае. И след това, само да напомня, че съвсем скоро имахме и случай с господин Тодоров и цялото общество знае какво се случи. Да, аз се опасявам и смятам, че господин Михайлов има и необходимите средства, и необходимите възможности, вероятно и необходимата подкрепа и би могъл да извърши това. Благодаря ви, благодаря, че разказахте за тези ваши опасения. Ще следим с интерес всичко, което се случва в съда. Благодарим и на вас, че тази вечер избрахте нова. Благодаря и аз.